Лека софтуерна грешка порази стратегически комуникационни съоръжения на Viva.com. Бъг означава грешка в кода, който е написан. Всъщност всяка една машина върви с някакъв определен софтуер, който е написан от програмист. Бъга е всъщност неочаквано поведение на софтуера. Заради този бъг без връзка останаха десетки банкомати от системата на Борика, които се обслужват от линиите на Viva.com. Хиляди нямаха достъп до своите пари. На 4 банкомата. И на 4-те ти отказа? Не, на 4-те ми отказа. Ами ако там ми е бракнал и ми е взел пари, какво правиме при това кракване на системата? И аз не знам, взел ли ми е пари, не ми ли е взел. Не е приятно. Особено когато чакаш цял месец и кусор заплата и аванс, както е в БДЖ. Аварията порази и системата за интернет разплащания ePay, като много хора днес не можеха да си платят дори и комуналните задължения. Офиси на търговски банки нямаха връзки с главните сървъри в централите си и нито можеха да дават, нито да приемат суми от своите клиенти. Десетки фирми в София, Пловдив, Варна, Бургас и Плевен имаха проблеми с телефонните линии и интернет връзките. Аварията в мрежата на БТК постави пред много сериозно изпитание двете системи за междубанкови разплащания Бисера и Рингс. Ако те бяха излезнали извън строя, цялата банкова система днес можеше да спре работа за неопределено време. За да избегне този банков апокалипсис, ръководството на БНБ приведе в действие кризисен план и подсигури алтернативни канали за комуникация между частните трезори в страната. Аварията изникна в 14 часа след обед и бе отстранена за около 2 часа. Някои абонати на Viva.com може още да имат затруднения. Аз ще използвам повода и ще се извиня за неудобството, което сме създали на клиентите. Опитахме се да я възстановим възможно най-бързо. Мисля, че се справихме така за доста добро време. Разбира се, това по никакъв начин не може да ги компенсира за неудобството, но наистина доста клиенти бяха засегнати. За кратко, аварията предизвика смущение и с мобилната мрежа на Viva.com във Варна, но те са били отстранени за броени минути. За BTV новините, Димитър Анестев.